Фаворитите да спечелят световното първенство по футбол тази година направиха обувки. Здравейте, приятели, аз съм Веско и днес ще си поговорим за най-новото чудо на Nike и националния отбор на Франция. Този модел идва с вдъхновение от френския футбол. Стои супер чисто и уверено, тъмносинята основа с златисти детайли дава приемно усещане, но без излишен шум. Това е стил, който не се опитва да се доказва, просто стои правилно. Вие бихте ли ги носили? Напишете долу в коментарите. Също така, според вас Франция ще станат ли шампиони? Горната част е лека и стабилна с онези ТПО вълни, които правят тиен толкова разпознаваем. Не е само визия, това държи формата и дава характер на обувката. А ти забеляза ли езика на обувките? Там можем да видим логото на националния футболен отбор. Рядко можем да видим Nike да направят компромис с собственото си лого. За мен този детайл е просто един път. И най-важното, това е обувка, която не ти трябва да я комбинираш с нещо специално. Слагаш я и автоматично изглеждаш по-уверен, по-стабилен и по-готов. А пък отдолу е Tune Tear система. Реален комфорт, стабилност при всяка стъпка и усещане, че обувката работи с теб през целия ден. Добре де, ако ти разбираш ето този стил, влиза в нашия вебсайт streetdalkup.bg и си ги поръчай докато все още има, защото не остават много. Все пак разбираш ме.